Радоставич не е най-добрият възможен старт на пролетния дявол на Славия, но с какво отборът на Локомотив беше по-добър днес според вас? Gledajte сега, никой не обича kad загуби прво срещу на къща. За мене тага загуба koju smo napravili, това е за мене. Аз съм виновен. Тези хора nisu виновни, давaju всичко от себе си, работе много добре. Treba da produžimo i treba сега да покажемо karakter след една загуба на къща, да можемо да се върнем, трябва да продължимо да работимо. Аз, та деца кои игрaju сега, аз вярвам у тях, treba im време, treba им нещата, просто няма да спирам. Продължit ćemo със сигурност, аз им имам доверие и на лидери отбора и на нещата. Деца искaju, treba da smo za tijek. Slavija je винаги правила това и пак ще да го направим. Ако ме питате за мача днеска, знали smo da Lokomotiva разчита на контру и нещата, със съжаление nismo се оправили както трябва, како знаемо да правим. Това е. Оптимист ли сте, че с напредването на мачовете някои от младите, които имаха възможност да участват в мача днес, ще стават все по-добри и по-добри? Това е със сигурност. Не би ги вземели случайно. Случайно няма нито един, koji je pri nas. To su hora koji zaslužuju da ih potkripimo, da smo pozitivni s tijek, da treba najbrzo възможно да влезе u taj ritam i neštata i da razberu da smo za tijek и да покажу своя качество, koje верно имaju днеска. Може би да nisu всички показали, некои jesу, некои nisu, ali treba da produžimo, аз вярвам у тези хора и няма да спирам. Какво е състоянието на Кристиян Стоянов? Кога ще можем да го видим отново в игра, защото е основен футболист? Със съжаление, таки хора нам trebaju. Това е национал. Крис, направи smo всичко възможно. Преди Нова година Левски, запази smo ga, още некои мачове запази smo ga. Последния матч за купата не е играл, защо сме искали по всяка цена да го установимо и да е готов за подготовка. Със съжаление, направи само една седмица, 10 дни с нас, усети чувства, болка. Сега всичко правимо да се оправи. До кое време, кога, просто аз нисам доктор и не мога да дам обяснение. Започнахте матч с Емилиан Гогиев на върха на атаката. Да. Предполагам, че е ваше решението. Вие го трансферирахте в Локомотив. Какви качества видяхте в него? Гледайте сега, това, което съм говорил за ЕМО, важи за всеки един. Аз вярвам да имaju качества, имaju много повише от това, което са показали днес. За да верujete u nekoga, mora da verujete u njegova качества. Сега nije лесно на едно момче koji ima 16, 17, 18 година веднага да влезе и да веднага покаже своя качество. Това е тежък пут, трябва да продължимо, трябва да верujemo u tijek, без това няма да стане.